Invest into the crypto market. Binance is the largest cryptocurrency exchange. Buy Bitcoin, Ethereum, and other digital assets. Get 10% off on commissions on Binance using the link in the description. Octava is a legendary manufacturer of professional microphones. Get 5% off on your order using the promo code in the description. Здравейте! Здравейте! Да разкажете за тази история пикантна, която преди малко казахте, за домати, краставици и суджук, преди това интервю. Ами, понеже, нали, трябва задължително да се вакцинираме и... Детенце първи клас, понеже трябва да се вакцинираме. С тая ракийка, така без салатка не върви. Аз си бях готвим салатка, не знам дали видяхте. Така ли е? С ракийката много добре върви, аз мисля, че вече съм абсолютно вакциниран. Ага. С три пъти повече антитела всъщност, отколкото трябва. До края на вечерта не съм сигурен дали... Да, си поговорим първо малко, после ще видим с ваксините, какво ще правим. Добре, разкажете първо как се роди идеята за групата. О, идеята за групата? Ами, идеята тук трябва да почна да се хваля, ама... Но няма да го направя точно така. Окей, идеята беше моя, идва още от... 2016-2017 година, така си навих на пръста, че трябва да има много яка изцяло женска метал банда в България. И от тогава почнах да търся общо взето момичета, като идеята беше първоначално да е изцяло женска, аз да съм моня отстрани, дето сочи ти това, ти това. Кажи музикален продуцент. Да, продуцент на по-модерно му. И... Не, падар. Но така с течение на нещата така се получи, че пробвахме две момичета за барабанистки, нещо не стана там и с едната и с другата. Ние с ОЕЧ междувременно просто спряхме да свирим и аз, нали, като един истински барабанист, ме сърбяха ръцете. Седнахме, поговорихме си с момичетата, вече имаше парчета, имаше така малко репертуар и общо взето това е. Седнах да свира и от тогава сме, от миналата година, от средата някъде, сме в този състав и мисля да се задържим така, за сега поне. Ако всички момичета са окей. Че се радвам, че мислиш така. Да. Каза продуцент, веднага сетих за парчето на бичето продуцент. Дали си го слушал? Мисля, че съм го слушал точно веднъж. Започва с къде са ми парите, бе? Чакай сега, до тази час още не сме стигнали. Първо да почнем да свирим на концерти и тогава, бе ти. Добре, във връзка с концертите, успяхте ли да направите достатъчно концерти през 2020, изобщо някакви концерти? Успяхме да направим точно... Четири. Sea of Black е един. Да, Sea of Black, September Sun в Добрич, едно участие имахме в Казанлък и в Пловдив свирихме с Полигон. И това беше. Четири осъществени и... 20. Отменени. Да. Разкажете малко по-подробно за тези 20 отменени. Първото не трябваше ли да е на 13 март? Първото трябваше да е точно на 13 март. Не, дайте да почнем от начало. Значи, какво стана? Записахме албума и си букнахме, мисля, че бяха 5 дати. 5 дати, да. За да обиколим България, нали, млада група сме още, не сме с никакви очаквания, малки клубове, такова, нали, нищо... кой знае колко специално, но в крайна сметка си букнахме 5 дати и първата беше точно 13 март. Фатално звучи някакъв. И стана 10-ти, да, 15-ти. Трябваше да е тук в фенса. Стана 10-ти, почнаха да се говорят някакви неща, стана 11-ти, стана 12-ти, почнаха да се говорят още по-сериозни неща, закарахме си нещата, готови сме, настроили сме се за промото. Даже по-рано си закарахме нещата в фенса, защото 13-ти, първа дата, жестоко почваме, нали, турне за обиколка на промо на албума. И на 13-ти през деня казаха довиждане. И няма така. Да и така тръгна с до момента 20 отказани
отменени участия. 20, те са били част от някакво турне или... Не, по различни поводи. Ние смисъл... просто не спирахме да се опитваме да си букваме реално. Може да кандидатстваме. Да, не е вярно, по едно време ни беше страх да букваме каквото и да е било. Да, по едно време просто отказахме и те почнаха да ни канят. Да, но всеки, който трябваше да свири с нас, просто не ставаше. С нас ни отпадаха датите. Беше някаква фатална банда сме явно, не ни върви. Това не е ли верно за рекорди някакви? Най-много отменени концерти. То това е бати фал старта направо. Чисто е нова банда, група, нов албум, нов такова и вземи от началото. Жестоко. Аз моите не съм си ги смятал колко са отменени. При мен гледах просто така по календара, просто този месец е отменен целия, следващия месец е отменен целия и така. Добре. Не, добре. Казахте, че сте all female fronted metal група. Да, само отзад. Само отзад не сме. Как българската публика възприема такова едно явление? Ами в интерес на истината, на не многото места, на къде сме свирили до сега, доста добре ни приемат. Доста позитивно приемат, и се изненадват също така. Аз съм отзад. Аз съм отзад, но... Накрая цяло много... Пред... Да, да, поне това. Да, поне това. Като цяло много добре, много добри отзиви, много така... Аз съм впечатлен даже от количествата мърч, които продаваме на концерти, защото... Те хората такива, защото почваме там с едно по-лекичко парценце и в началото са такива, нали, малко, и от втората нататък, земи и всичко живо е така. В смисъл, много яко става всеки път на всичките концерти, на които сме свирили. Всичките 7 концерта, които сме имали. Яко, един такъв въпрос, свързан с гласуването. Една група ни се беше оплакала. Ами те, защото са момичета, хубави са и заради това хората гласуват за тях. Супер. Малко ли? Благодаря. Смятате ли, че по този начин от преварата е някак нечестна или това ви е тайното оръжие, така да кажем? Това е... То, че е оръжие. Единия калаш. не мисля, че това нещо е нечестно, тъй като все пак хората не гледат само как изглеждат групите и каква музика свирят. Ние ако свирахме ужасно, нали, на хората ни им харесваше, те нямаше да гласуват за нас. Якото е, че свирите много готино. Благодаря. А пък и честно, нечестно, значи тук вече идва въпрос на дискриминация, полове. Така, това дойде от момиче, аз май издадох от шайсе. Добре, няма значение. Момиче го беше казало, така че да. Такава, защо се оплакваш, що ми тя е момиче? Жените са злодни, Ради, смисъл. Така, ние сме. Ние се обичаме. Ние сме, ние може да не сме жени. В тази връзка, как се справяте при такъв женски колектив? Ми само си те понекоси. Да, ужасно. Абсолютно, бием се по цял ден. Докато Бамби не удари в масата и си... По един шамар на всяка. Тоест Бамби ти ги стягаш. Еми, налага се от време на време, защото се отпускат, ама нормално. Ама предимно се обичаме. Ние си се разбираме много време, Бамби. Аз очаквах, че ще се караме супер много. Бамби като застане въгъла на стаята с Вити коленето. Тогава като сме втикал всичките и тогава си е майка. Абсолютно. Бамби, имаш и наистина такива моменти, в които така не издържаш. Да, и не го спестявам. Какво предприемаш? Еми, теглиме си там по една майна и всичко се оправя. Смисъл, и една чаша уиски. Да, и по едно уиски пием и всичко се оправя. Да, и се глушкаме и се оправя. Само да ви кажа, че за това интервю, докато гледах един ваш такъв фен Q&A, който вие сте си направили, аз си мислих, че пиенето ще ми е малко. Също останах с такова впечатление, че всичко при вас минава през пиене, поне така... Имаш късмет, че сме представили. Малко за настроение. Малко за настроение. Пък в момента само аз се вакцинирам. Ние се навакцинирам вчера през нощи. С нощи празнувахме на Вики рождения ден, затова... Да. Ами честит рожден ден на много патерици. На много патерици, добре. Над 7. Забелязах, че имате силен международен фолуинг. Всъщност единственият видео въпрос постъпил. Не от България, е за вас. Как си го обяснявате това нещо?
Това е ваша такава целенасочена стратегия ли, или просто така се случва? Абсолютно. В смисъл, ние от, от самото начало на, на този проект се целим навън. В смисъл, идеята беше, нали, да пообикаляме тук из България, за да се сработим, да започнем да стоим на сцена, и, нали, лека по лека да си дълбаем и да си постиламе за навънка. Даже може би тук е момента да ти кажа, че в тази пандемия всъщност ние почнахме да работим с една букинг агенция, които няма да разказвам сега много за нея, но яко ни спамат навънка. В смисъл, работят за нас наистина много, много добре, постоянно ни се отчитат, нали, за свършено, какво, да, какво са направили. И това, което е последното най-така яко, което се случи всъщност, е, че вече в Румъния имаме стрит тим. Какво означава това? Това означава, че имаме хора, които ни шерват навсякъде. Но също така ни харесват, не го правят, да, за пари. В смисъл, те са просто фенове, са просто много, много си изкефиха. Даже им пратихме по едно благодарствено такова видео, снимахме за всеки човек по отделно. Много яко. В смисъл, кефът се и яко промотират групата. Знам, че комуникират с вече, нали, за букинг агенцията, с радиа. Доколкото знам, наши парчета вече се, се въртят по радиа в Румъния, в Гърция, в едно-две щатски радиа, чакаме отговор от немски радиа, в смисъл, работи се там яко. И просто чакаме света да се отвори и да почнем да правим нещо навънка. И да го завземем. Първи въпрос към, към завземането, това е, какви са вашите така дългосрочни планове? Къде виждате групата след 2, 3 или 5 години? Да стана световно известни. Ама това, че няма да има концерти. Е, ради. Ще те набия. Еми не, просто да продължим да се развиваме, да правим това, което ни харесва, да създаваме музика съответно, защото ние не го правим с определена цел да станем известни, да имаме пари. Ние го правим, защото го обичаме и просто така се изразяваме и... Да, някакси се опитваме. И искаме да свирим на всяка. Да, искаме да свирим на всяка, да искаме да споделяме музиката си с много хора. Общо взето, плана в следващите 3-5 години е да правим това и да се опитваме да го споделяме с колкото се може повече хора, навсякъде, по света и Вселената, и космоса. Галактика, да. Галактика, да. Значи мога да ти кажа, че следващото видео в, в контекста на това с феновете извън България сме го измислили да го направим, как се казва, интернационално. Мисъл, хората да могат да се снимат, защото наистина, като, примерно, като имахме, като събирахме хора за Human Nature. Можеше да са само много... хора, които са от България, имаше много, да, фенове от... Много хора ни писаха, че искат да, да участват и буквално ни писаха от цял свят. И да могат да, те да си снимат нещо, или го изпратят и ще го монтираме в едно видео, да има от цялото земно кълбо. Quantity International. Това е много готина идея. Защото по някакъв начин ангажирате вашите фенове и как са заключили по домовете, са се депресирали, са се презапасили с или са изпехали. Да. Всъщност това е едно такова занимание и ти дава забавно, да, едно усещане, че си, че си част от нещо по-голямо. Че ти също участваш по някакъв начин. Това мисля, че е готино и полезно. Ти каза, че изрази съмнение всъщност, че ще има живи концерти в обозримо бъдеще. Разкажи малко повече за тази твоя визия. Добре, ще разкажа. Добре, аз съм готов да чуя. Според мен ще има концерти, просто няма да е скоро. Кога според те? Еми, според мен поне след година, година и половина, две. Тоест, ти виждаш, че 2021 фестивали няма да не, според видим. Мен няма да има. Дори малки фестивали. Дори такива, е, като Sea of Black. Не, такива ще има, със такива сигурност, има, но говоря за големи, като Hills of Rock. Примерно, Мидали Даре. Такива, според мен, няма да има. И особено тези, които са по-на запад, също фестивали. Ще ги отменят. Просто Вакен 2021, не.
Ми според мен няма да ги имат. Тоест, аз не мога да кажа, но не ми се вижда реалистично за толкова малко време да започнат отново да има концерти. Те, okay. Немците са машини, бе. Сега ще се навакцинират за един месец и... Ай, все пак във всяка група трябва има по един песимист. Да, така. Да, аз съм най-големия песимист в тази група. Беше изобличана току-що. Те всички ме знаят. Добре, а как ще изглеждат концертите пост-ковид? Как мислите? Е, като по-старо. Не, по-яко. По-изтръщяло, да, по-скоро. Да, още по-яко ще, защото хората вече се нуждаят още повече от тази тръпка, според мен. А какво ще стане, ако... Имаше и такава идея в България, една тикетинг компания беше обявила, че на нейни събития ще бъдат допускани само вакцинирани. Но това е много реалистично. Според мен би станало... Аз просто... мисля, че няма да стане. Аз не, мисля, че ще си вземем по една и такава вакцина и ще ни пускате всякъде. И аз така си мисля също. Между другото, сега разбрах защо ме пиете моите вакцини. Вие всъщност искате американската вакцина. Аз съм приготвил родно производство. Просто не няма достатъчно доверие, но... Тя е 40, тя е 40 валентна. Значи не е... Не едновалентна, не 2-40 валентна. А тествали ли сте? Аз си тествам на хорито вече цял ден. Години са нужни. Години са нужни, да, това е много малко време за тестване. А какви са вашите планове пост-ковид? Да превземем света. Да. За начало втори албум и още видя, още клипове. И където може концерт. И където може. Да. Забелязах, че бяхте доста продуктивни през 2020 година, въпреки че е така една доста нелека година, най-вече за културния бранш, успяхте доста да направите. Разкажете как ви се отрази тази карантина, какво успяхте да свършите, какво не успяхте да свършите. Общо взето успяхме да свършим това, което трябваше да свършим по концертите, но си го свършихме в репетиционното. Едното от нещата, нали? Говорим за... Да, сценично поведение репетирахме. Ансамблово свиране. Ансамблово свиране, както добре. И балетна хореография. Да, да. Така де, освен че почнахме през тази година да пишем песни за втори албум, направихме няколко видеа, за които така доста се потрудихме и доста хора ни помогнаха и продължават да ни помагат за такива неща. Поизгладихме доста от вече записаните неща, като нали, сработване, хем свиране с нали, някакво мятане и такова. Вече малко почва да се оформя комуникация и вътре в групата по време. В смисъл, почваме да приличаме на група вече, което нали, на нас... Реално това ни беше най-големия проблем в началото, защото реално погледнато само аз и Сончето сме били по някакви групи преди това. Те трите трябваше да свикват, трябваше, нали, как да ти кажа, да ви въведеме в цялата работа. Да се усети цялата работа, да се оформи вече нали, груповото усещане, цялата тази работа. Мисля, че в това отношение доста успяхме да направим тази година. Снимахме онлайн концерт. Да, един лайв стрим направихме. Сега снимахме за един романски онлайн фестивал 30-минутен сет, който също ще се излъчи края на март, между другото. Карантина видео. Карантинно видео, да. Но то вече толкова видео, сега ги забравя. И аз може. Направихме планове за напред, общо взето за контент и за всичко. Да, между другото, това също е много съществено, защото почнахме да си подреждаме всичко с дедлайни и до тогава трябва да се свърши това, после това, просто това. Трябва. Продукта го позиционираме. Доста добре, доста структурирано. Все пак сме и две деви и човекът Трело. Вики човекът таблиц. Много обичам списъци таблици. Като казахте за лайвстрима, откъде го излъчихте този лайвстрим? Какъв начин го реализирахте? Ами от Rock Bar Fans, от фенса. Ampson Air, шето дойде. Общо взето с тях го направихме в... Мисля, че го стримнахме само в YouTube и в Facebook. Да, в YouTube и в Facebook. Да. А то беше, между другото, тогава празнувахме... То беше трипл фейс, трябва празнувахме Бела на Ради, рождения ден на Рени,
И нали лайвстрим. Имаше ли нещо друго, което празнувахме, но не си спомняме какво е. Нещо празнуваме. Още не. Да. И промо на албума, бе. А, да. Всъщност, да, ние не успяхме да го направим на живо, го направихме онлайн. Майка лайвстрим. Разкажете какво е чувство да правиш стрим, да няма публика. Не, е много приятно. Много стискащо. Не можем да сме естествени, това усещане, което публиката дава с енергията, танците и какво ли не. Ние трябва да си го представим просто. Защото... Да, трябва да се надъхваш само по някакъв начин. Да, това е малко изкуствено. Да, светлините до голяма степен, нали, покриват някаква част от усещането, ама си е друго, нали, знаеш, отдолу ти кажа някой или... И ти да му се надъхваш. Да. Какво мислите като цяло за лайвстрим концертите? Много. Да, но не продължи много дълго тази тенденция. Да, ама в момент са наложителни. В тази ситуация е някакъв вариант. Компромисен. Да. Иначе... Но да не продължава след това. Не съм фен аз да си седа на телефона или на компютъра и така. По-добре да съм на място, така ми се надува главата, хубаво, ще пия две уиските, се вида с хора. Едно е да си на концерт, друго е да пуснеш на монитора някоя група, да пуснеш на пауза, отидеш до туалет, навърнеш се. Продължи да, комуникацията също така, енергията по-студия няма, защото няма как да усетиш. Да. Смятате ли, че това ще е новото нормално или това ще се промени? Надявам се да не, честно казвам. Въпреки, че в този момент явно няма как. Не вървят ли нещата точно в тази посока? Или човек не може да бъде така? Според мен това нещо е яко, защото, примерно за нас е яко, защото ние все още не можем да си позволим да излезем да си идем извън България, пък се оказва, че много хора ни харесват там. И това е начин те да ни видят. А те като ни видят, нали, знаеш какво става, почва вече, чуй тия, и почва да се, нали, добива някаква по-така популярност. От друга страна, не ми е... Това беше стомаха, ми съжалявам. Имаме пица. Не е толкова яко да правиш такъв концерт. Не знам, на мен поне не ми е толкова яко да свира само пред камери, нали. Камери супер, малко има хора си е... Още по-супер. Камерите само за снимане на видео, за песен. Да. Дето се вика, дори 5 човека да се отпрете така нещо, пак е друго. Тоест смятате, че това, което наблюдаваме в момента, ще се промени по-старому? Аз се надявам да е така. Ще имат ли хората обаче пари да си позволят един такъв лукс? Може би в началото не толкова много. Или може би просто няма да иска да дават толкова много пари за нещо такова. Но тук за метал концерти хората... не е чак толкова много пари в хода. Смисъл, поне за по-underground band. Според мен в началото след пандемията хората ще са стреснати, няма да им се ходи много по концерти, но това ще звучи. Да, и аз мисля, че лека по лека ще се балансират нещата. А на хората след просто година, им писва вече. 10. Нали, ти спомена за задължителното вакциниране, за да присъстваш на събитие. Дано да не се случи, но мисля, че това също възпрепятства избора. Тоест, ти имаш избор да си вакциниран, обаче пък не ти дават избор да отидеш на концерт, ако не си. Което не е окей. Да видим дали ще е така, смисъл, това е малко от кръга на спекулацията. Но го имаше като идея. Разкажете дали цялата тази ситуация има някакво влияние върху творческия процес. По-агресивни сме. Поне аз. Имаме повече време да творим. Добре. Да, между другото, новите неща са доста по-брутални от старите. Как се промени самото ви общуване, например, между вас? Промени ли се то? Имаше един период от около месец и половина, в който не се виждахме. Това беше точно началото. Да, и първите ни срещи бяха наистина на разстояние. И ако бяхме близо на друга, не дишахме. Да, слънче. Имахме си няколко онлайн срещи в началото. Да, това го правя. Това беше много депресиращо. С фенове или може да се виждаме? Трима в репетиционната, двама вкъщи, който го постре. Успяхте ли да направите репетиция или беше просто да изкомуникирате нещо? За щастие не се наложи чак така да
Стигаме до онлайн репетиране, да. Много мислехме. Так му бях почнал, да, так му бях почнал да разучавам тия платформи, между другото, и почнахме да се организираме. Ти саундкарта, ти такова, китарата вкъщи, аре, кога ще пробваме и такова, и ни мина страха в крайна сметка и си се почнахме. Ти си песимист, знаеш. Само ради продължава. Опишете цялата, как се промени цялостната атмосфера. Вече не кашляме. И не кихаме. Освен да. Усещания, такива вкусови. Всичко е точно. Да. Всичко е точно добре. Докато има домашна ракия. И чесън. И чесън. Да. И вампири няма да има даже. Да. Чувствате ли, че по някакъв начин е засегната, че е засегнато вашето психологическо здраве? От цялата тази ситуация. Струва ми, че за това не се говори много, така че ако имате какво да кажете, Вики. Мисля, че всички имаме какво да кажем, баба. Мисля, че всички имаме какво да кажем. Между другото, не е като да не се говори, че е толкова много за това. Даже доста, в смисъл, доста, понеже аз гледам доста ютубъри, да, така нататък. Почти всеки втори говори точно за mental health, нали, едва ли не го слага на пиедестал, даже повече, отколкото трябва според мен на моменти. Нали, за точно около короната, нали, карантини и така нататък. Така че не е като да не се говори, но според мен, ако имаш някакъв проблем, наистина имаш нужда от помощ, даже има доста психотерапевти, които точно в даже още от началото на карантината бяха пуснали нещо като нали, при спешна нужда, наистина, ако някой толкова много е изтерясал, просто, нали, убедете се на този телефон и запишете час безплатно. Нали. Mm-hmm. Така че и това го имаше, което е много хубаво. Но да, ясно е, че хората изтръщяват без социален контакт. Или ако той е намален, а преди това е бил много. Да. Вие също имате какво да кажете по въпроса за това. То всеки има, но никой не му се отразява добре да седи вкъщи сам затворен. Да не вижда никой. Той паниката, която от, нали, медиите съвсем допринася за лошото психично състояние на хората. Смисъл, ние с Ради първоначално бяхме супер изтрещяли и двете, но се бяхме стреснали. Ние бяхме излизали поне 2 месеца. Просто, факт, да. Но може би, защото те даже дойдоха до нас да ми донесат китарата, защото ми беше страх да излезна в център. Аз като седях с теб, веднъж бях с маска, между другото. И аз. Ама ние двете живеем с родителите си и то може би от това идва точно страха да не... Да, не искаме да навредим на някой, не искаме тогава беше и... Тоест социалната страх. Отговорност. Ами да. Тогава бяхме доста паникиосани и двете. И мисля, че това психически... Виж са. Ти си специален случай. Когато свирихме в Казанлък, бях с маска в клуба единствено. Беше ли? Да. Как се чувстваше? Бях, стоях на мърче и продавах с маска. Какво беше чувството? Ами това мисля, че ни беше първия концерт на закрито през 2020-та. Мисля, че. Така. Да. И аз тогава получих огромен културен шок просто. И толкова много хора се бяха събрали, аз никога не бях, т.е. нали, виждала съм, но просто в 2020-та не се бях събирала до тогава с толкова много хора. И наистина беше много шокиращо за мен. Добре. То не е лесно да не излизаш 2 месеца от вкъщи. Еми, да. И просто и самия страх. Ма те и медиите ти го внасят този страх общо взето навсякъде във Facebook, Instagram, новини, ако си пуснеш, нали, телевизия с вашите да говориш, с баба ти да говориш всички, корона, ние всички ще умрем, ужас, няма лек, нали, и съответно обаче гледаш, нали, извинявам се така, нали, малко за изразявам, нямам нищо против по-възрастните хора, но възрастните хора, които са най-застрашени, без маски навсякъде, люпят семки на пейките, нали, се пазят, да, и те изобщо не се пазят, примерно. Тя, например, майка ми абсолютно така, тя се има за безсмъртна. Ми да, точно взето, което не е много окей, защото пък младите страдат от това. Мен корона не може да ме лови. И това е, казва, аз съм нулева група с минусов резус фактор, корона мен не може да ме лови. Чува някакъв доктор е казал така и тя вече е безсмъртна. Баща ми е точно пък обратното при него. Той много се страхува сигурно. Той много се страхува, при него паниката е на ниво.
Трябва да се запознаем, да си обсъждаме короната. Ти каза за този концерт в Казанлък. Имаше ли някакво чувство, че това е социално безотговорно? Да. Това, което се случва? Да, според мен е много... И изпитваше ли точно ти някакви огризения на съвестта, свързани с... Ми, честно казано, на мен ми беше много приятно, че свирим, защото аз много исках. Вече много ми липсва. Не, че съм свирила на много концерти, разбира се, но просто самото чувство да излезеш на сцена, обаче наистина ме беше страх. И то много. Нали? В границите. Страх за другите или страх за себе си? По-скоро за другите като тях или по-скоро като за родителите ми. Да, като окей, се привера, просто щеше да ме е страх да се видя с тях, защото да не им пренеса нещо. И не само като цяло, просто това си е и нещо, което и другите хора според мен трябва да го осъзнаят, защото те могат така да навредят и на някой, когото реално не познават. Няма да е окей. 4-1. Това беше глупо. Шегувам се, разбира се. Усетихте ли някакъв финансов удар от цялата тази ситуация? Отразили ви се финансово? Щяхме да сме по-напред с парите. Ако нямаше като група или персонал? И като група, и персонално, както... Естествено, че ни се е отразило. В смисъл няма как да не ни се отрази. Реално погледнато, ако всичките тия 20 участия се бяха състояли с посредно 150-200 лева на участие, средно го казвам. Добре, да го погледнем от друг начин. По 10 тениски и 5 диска на участие, нали, по 20 участие, със сигурност щеше да е малко по-добре финансовото положение и нямаше откъде да се чудим сега да изкараме пари за мултимедията. Както и да е. Тихо, Бамби. Да. Каква мултимедия, да попитам аз с любопитно? За въпросния румънски фестивал, за който ти споменах преди малко, че снимахме 30 минутен сет, направихме го с много яка, между другото, мултимедия в едно ново студио с голям екран отзад. Стана много яко. Но не сме си платили още мултимедия. Хубаво, че работим с точни хора, разбрани и готини, смисъл. Ще изчакат колкото е необходимо. Естествено, ние ще направим всичко възможно да не се бавим много, но... Просто направим но се такова. Бавим. Но се да. Бавим. Ако имаше концерти, най-вероятно нямаше да го мислим това. Не е чак толкова. Може да виним китайците. Значи, да. Че нямаме пари. Ох! Извинявай, той и Бамби прави капа. Да. Това са пак странични действия на ваксината. Ние сме отново на нашето кокетно ефирно канапенце и продължаваме с нашето интервю. Въпросът, на който господин Найки ме спря, е какво мислите за драйв-ин концертите? Аз не съм присъствал на такова нещо. Имаше ли в България такова нещо като цяло? Имаше с кино. Да, с филми, ама с концерти не знам с да с концерти е. Не съм чувала да е. В Германия имаше един такъв бум на това нещо. Всички почнаха да търсят FM трансмитери като луди. Да, но някакси това не оцеля много, много дълго. Тук го нямаше изобщо. Да. А какво мислите за това? Какво мислите за това като потенциална идея? Т.е. хората идват с колите си. Пак е вариант да се съберат хора в крайна сметка. Дори от кола на кола, нали, ще се просегнеш и си кажеш на здраве. Да, поне това. Пак има нещо по-така, нали, не е зациклил на екрана. Пълго с автомобил. Пак, в смисъл, пак, гледаш, пак не гледаш нещо, дори да е през стъкло, нали, на кола, пак можеш да видиш, нали, да. Любимите си музиканти и всичко. Имаш още един такъв, още една такава идея, която остана само концепция, хората са в едни кошари. Това е това беше много гадно като овци в някакви контейнери. Да, аз го гледах това. Отвратително. В мен това нещо породи подобни асоциации в мен. Да, телета или прасета, както ги превозват в камионите в клетки. Как ще се почувствате, ако това е
това са вариантите за концерти в бъдеще. Ми... Докато не се оправи положението, пак е вариант. Като запишем втория албум, ако не са се оправили нещата до тогава, докато го пуснем, просто ще почнем. Ако само това е, ако само това е варианта, просто ще почнем да пишем третия албум и това е са. Тоест ще чакате. И на мене ми е много тъпо някакви хора да стоят в клетки, като все едно ще ги товарят за кланицата, ева ти. Супер тъпо ти е. Добре. И тия хора ще ни се кефат на нас, нали, смисъл... Ще ни се обърнат на нашите клетки. Да. Те според мен ще ги обърнат и ще направят пого с тях. Да, ти представяш си това, каква психария, ева ти. Да седиш и да си гледаш феновете по четирима, примерно, в някакви кошници. През 2020 успяхте да пусте и първия си дългосвиращ албум. Да разкажете нещо повече за него. Каква е идеята му? Каква е идеята му? Започва с Addiction и завършва с Suicide. Това е като цяло. Ти смутно взимайте наркотици, деца. Не, базикам се, не е това. Но да, общо взето идеята е, смисъл, той се казва Human Nature, като тайтъл трака ни, към който, нали, е и последния ни клип, за който събирахме и хора. Идеята общо взето е, между другото изглежда малко сякаш той предсказа какво ще стане, защото чисто по Lyrical Teams, от текстовете, нали, на песните. Mm-hmm. Защото общо взето става дума за това как хората супер много сме деградирали, изобщо не си пазим планетата, нямаме респект с един към друг и към себе си. И общо взето посланието на абсолютно всичките текстове е, че докато не се променим, в смисъл, we have to change our ways, за да можем да... Общо взето, за да не умрем и да не се погубим. И някак си издадохме албума и то това стана и някакво... Не знам. Става ми просто вътрешно смешно този факт. Може би трябваше да го кръстим, да го кръстим The Prophecy. Да. Или 2020. The Prophecy 2020. Това е идейно име за един следващ албум. SoFly вече има такъв албум. Ние отиваме в Галактика. Galaxy 2021. Galaxy Prophecy. Надей че и там ще се бъгне нещо, ще има майката. И там ще има коронавирус. Пиши за меченца и за бира и за хуй работи само. Е, следващата песен на репички, така че... Не, да, за репичките викинг. Не. Да ви попитам за гласуването, което се случи към този проект. Аз понесох доста критика, което беше ясно. В смисъл, всички в началото бяха, Тонка, много яко, много яко. И когато, нали, гласуването напредна, Тонка, това е ужасно. Да, какво е вашето мнение по този въпрос? Някои групи ми казаха, че им е под нивото. Окей, всеки който както го усеща. Ние търсим всякакъв вид активност, която би ни била от полза в някакъв момент. Това ни дойде много добре. За гласуването, каквото ти кажа, каквото трябваше да направим от ние от наша страна, го направихме, защото искахме наистина да участваме във филма. Най-вече заради това, че в крайна сметка от март, то не от март месеца, въобще от началото на годината, че и от края на миналата година, ама буквално си скъсахме задниците от бачкане по всичките проекти. С стримове, с клипове, с албуми, с мърчи, постоянно правихме по нещо. И в крайна сметка много ни се искаше да участваме, защото реално ние не сме спирали, а пък филма ще е за това. Какво сме правили по време на пандемията? Ми творили сме и сме копали. Какво мислите за подбора на групите към този филм? Еми то публиката ги е избрала реално, нали? Така че... Аз мисля, че групите се самоизбраха, защото тези, които са искали да участват, са... активирали по някакъв начин техните фенбази и те са гласували за тях. Ами да, реално. Да, то нали това е идеята в крайна сметка. Тук не виждам нищо лошо. Абсолютно нищо лошо. Аз всъщност си мислех, че всичко ще изглежда по някакъв друг начин. Така че беше изненада и за мен, кои останаха в топ 6. Но аз го възприемам като едно предизвикателство. Какво за вас е underground?
Айса. Гробна тишина. Под земята. Или метро, иначе казано на английски. Смисъл. Underground като метро. Част от вас не са родом от София. Гледаш ме в очите. Ама ние двам ви, двамата не сме. Иначе не сте от София, деви сте душа. Идеята ми е да попитам за софийската сцена. Каква е тя, как изглежда, защо изглежда както изглежда. Бамби е така от по-старата школа. Какво се промени, как се промени за добро, за лошо? Ами, как да ти кажа? Знаеме всички, че ако искаш да не си останеш в андърграунда, трябва да бачкаш за твоята група. Тоест, каквото и да свириш, в каквато и насока да копаш за тази група, все ще ти е от някаква полза. Обаче, ако стоиш и чакаш някой да те покани някъде или някой да ти се обади за някакво участие и претендираш, че нивото ти е зверски високо, но също време не правиш нищо за групата си, ти си оставаш underground, в което няма нищо лошо, защото ти си го избираш. И какво е underground? Underground ти ако бачкаш за тази група, ако си скъсва с гъза от работа, излизаш и почва да те пускат по радиа, почва да те пускат по телевизия, почваш да ставаш известен, къвто и стил музика да си, ако си играеш правилно картите, по някакъв начин, малко или много, според мен излизаш от андърграунда, дълбоки андърграунд вече е тегава история, защото знаем, нали, какво се случва там, никой не го интересува на какво ще свири, как ще свири, пред кой ще свири, какво въобще ще свири, ако успее да стигне до сцената, нали, там това не го обсъждаме, защото това си е баш андърграунда. Но в крайна сметка, пък от андърграунда знаем всички, че излизат доста качествени неща. Просто работиш, дигаш левела, качваш се нагоре. Не работиш, стоиш си на едно място и това е. Добре. Най-общо така би го, така го разбирам аз да е, иначе може да си говорим до утре. Да започнем с въпроси, които са ни задали зрителите. Имаме такива. Единственият въпрос. Имаме един видео въпрос също така. Мисля с него да приключим. Но има въпрос от Илиан към вас. Още в началото на пандемията много от големите метал музиканти и банди композират съвместна музика. Обмисляте ли вариант за колаборации с други метал банди, независимо дали са по-известни или тепърва изгряващи? Това би било яко. Да. Не, мислихме по едно време, но беше много за кратко, между другото. Точно... Беше спомената идея, това просто не сме го... Да, има го като идея, между другото това... Някой подметна просто нещо и то това беше. Това още е актуално като идея в интерес на истината, защото примерно са нищо чудно покрай всичките румънски и други банди, които... Защото ние в момента сме в процес на търсене на много групи, с които точно да правим едни други колаборации, та може там нещо друго да излезе. Аз като цяло съм окей с това. В смисъл, не сме го наистина обсъждали подробно, аре да го правим, да го имаме за цел и така нататък. Отворени сме към всичко. Но това е готино, да. Да. Това е готино. Аз съм на мнение, че бихме го направили, да, според мене. Втори въпрос от същия господин. Поради липса на концерти и всяка вид ентертеймент, това означава ли, че пишете повече музика от обичайното? Не бих казал, чак повече да пишем. Сега има нови идеи, ама в интерес на истината, ако имахме всичките тия участия, може би нямаше да ги имаме тия 3-4-5 нови идеи. Така, те идеите са повече, готовите са повече, 3-4. Да. Да. Да, общо взето имахме време да развием идеите си. Окей. Glendids е банда, която съществува не повече от година и половина. За тази година и половина успяхте да докажете, че дори в пандемия една банда може да изгрее и да свърши много неща около нейното стъпване на метал сцената в България. Какво ви кара да продължавате напред? Мечтите ни? И над. Любовта към музиката и факта, че така се изразяваме. Примерно. Това, че обичаме да го правим. Да. Мисля, че не са малко причините.
Искаме да ходим навънка, искаме да видим още хора как го правят. Да, точно да, според мен е тази вяра, че има някакъв потенциал в цялото това нещо, което правим и това ни кара, може би, нали, окей, пандемия, седим си вкъщи, ми хубаво, ще правим клипове, ще пишем музика и сега ще измислим някакви варианти за някакво действие. Просто искаме да го правим и това е достатъчен self-drive да правиш нещо като цяло. Да, и винаги се стига до един момент, абе скоро не сме правили нищо, какво направим, какво направим. Я да пуснем един Q&A, примерно, нещо е така да има, нещо. Нещо. Беше доста готина идея, между другото, за интерактмент с вашите фенове. Доста добра идея. Това в интерес на истината до някаква степен се наложи заради краудфандинг кампанията покрай албума ни. Защото ние... Аз не знаех, че имахте... Ние направихме краудфандинг и това е супер очудващо, защото чисто нова група, хора, които никой не знае от никъде, и събрахме пари отвънка, от България, от всякакви държави ни пращаха. Тоест беше успешен краудфандинг. Абсолютно. Да, да. В смисъл, изобщо не очаквах и това нещо до голяма степен ние искахме да го направим, защото все пак това са хора, които са искали да ни чуят, да ни видят по някакъв начин, но като няма концерти, поне така да си поговорим, нали, ако не е друго. Въпрос от Симон Бойчинов. Симо! Кога ще ми дадете перцето? Опа! Той вчера се говореше, да. Къде стане готово? Къде стане готово? Време, този път аз съм винал на намолята на рисунка. Да. Дали има още... Ех, този има. Въпроси? Не, имаме и един видео въпрос. От. Сега ще видя как се казва господина. Той е единственият с видео въпрос. Не от България. Видео въпросът е към вас. И това е единственият човек, дарил за реализирането на този филм, за което аз лично благодаря. Казва се Норман Шрайтер. Имате въпрос от него, който сега ще ви излъча. Да, а не, то беше български човек. Български човек. Норман ли? Норман беше Норман от Германия. Да, бе, не беше ли? Не е ли същия човек, който написа да не забравяйте субтитри? Да, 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 това е той. Да не забравяйте английските субтитри за него специално. Само да пуснем звука. На немски ли ще говори? Не. Да. Не е наша тениска, да. Наша тениска, как? Affect you in terms of gaining recognition outside of Bulgaria? Like attracting new fans, a label or even striking a record deal? How does the pandemic affect you in terms of gaining recognition outside of Bulgaria? Like attracting new fans, a label or even striking a record deal? Аз в началото не го разбрах. Как пандемията ни ефектира върху развитието ни, като това да можем да гейнваме нови фенове, да, например, да правим сделки с лейбъли, да, и така нататък, чисто на работата. Да. Браво, Google Trust. Гейнваме, да, good smart Bulgaria. Very good. Благодаря за... Sawyer Corps. Falling from the sky. Falling from the sky. За симултантният превод. The simultaneous превод, да. Да, отговор на този въпрос. Аз мисля, че дори да не беше такава година, може би щеше да се малко така да се форсира цялата работа, не да се форсира, ми да се развива по-бързо, но си мисля, че ако имаше концерти през тази година, можеше още повече хора да ни видят и съответно повече да ни се увеличи така шанса, защото ние всъщност това търсим в някакъв момент. Ние това искаме лейбъл. Аз мога да го кажа това на английски, защото... Да, кажи го за Норман. Кажи го за Норман специално. Буквално, we would have gained more leverage in order to be able to send a message to a certain label. И те тогава щяха да ни одобрят най-вероятно. Андрей, че има сутите и няма значение. Вау! Ти ме изпрати в когнитивен дисонанс, благодаря ти. Извинявай. Добре, защото да, това е. Това е като с моите се квартиранти, ние си говорим на три езика. О, вау. Защо?
Ами защото така, с един на немски, с един на руски и с други двама на английски. Паси, ако ти. И е малко такова. И трябва да свичва човек и е малко такова. Но да. Добре, това бяха всички въпроси. Кажете последно, финално, дали имате да кажете нещо като послание или някакъв въпрос, който аз примерно съм пропуснал. Не, по-скоро да благодарим на всички, защото са много яки. И че ни избраха да участвам. Да. Да, ами... Ми да, благодаря! Благодарим на всички, че на хората, които гласуваха за нас да вземем участие във филма. На всички, които ни подкрепяха през цялата година. И продължават. И продължават, да. Да ни подкрепят. И дано да е последната такава година. И дано да се видим с всички на живо скоро. Да. И препоръчвам на всички, казвам хора, не губете вяра, копайте, бачкайте, пийте домашна ракия и се пише наред. Да, и чесън. И чесън. И чесън. Тони, благодаря и на тебе. Благодаря и аз.